това място, тъй като, знаете, днес се проведоха консултациите по състава на новите районни избирателни комисии, консултациите при областния управител, макар че господин областния управител не уважи тези консултации. Консултациите се водеха от неговата заместничка. Искам да ви кажа, че днес, след усилено ухажване от страна между ГЕРБ и СДС, станахме свидетели на тяхния своеобразен политически годеж, на който пък от друга страна кумуваха от партия Атака. И веднага обяснявам какво имам предвид. Днес Българската социалистическа партия, като най-голямата и както се вижда единствена опозиционна партия, се опита да защити в тези преговори интересите на всички опозиционни партии. А именно дадахме нашите аргументи в полза на квотите за членове на РИК, така както бяха в досегашните избирателни комисии. Нашето становище, което сме аргументирали надлежно и на базата на което сме завели дела в Върховния административен съд, е, че за този референдум трябва да бъдат съставите на старите, т.е. на сега действащите районни избирателни комисии. И пак казвам, раздадени са ви много ясно и точно сме аргументирали това становище. На базата на това наше становище, още в началото на преговорите, аз обявих, че тези преговори на практика са нелегитимни, тъй като решението на ЦИК е нищожно и е постановено в противоречие с материално-правните разпоредби, в несъответствие с целта на закона и в нарушение на административните права и целят едно превратно упражняване на власт. На гласуването, което беше подложено дали да продължим въобще в този състав, да гледаме дневен ред и консултации, се получи следното гласуване. За прекратяване на всяко гласуване и приемане на нелегитимност на тези преговори бяха представители на Коалиция за България в мое лице, представителя на НДСВ и представители от ДПС се въздържа. За продължаване на консултации бяха представителя на ГЕРБ, представителя на Атака и представителя на СДС, на Синята коалиция. Оттам нататъка, заради патовата ситуация, след 15-минутно прекъсване и съответните консултации от страна на областна управа, на нас ни беше обяснено, че независимо от това как се гласува или не се гласува, това е един консултативен орган, който се оказа, че на практика няма никакви правомощия, просто там сме се събрали да си губим времето и така или иначе друг ще взима решенията, т.е. не стана ясно защо точно е нашето присъствие там. Затова аз си позволих в съобщението за този брифинг да го определя като един театър и като един политически цирк, това на което днес присъствахме. Оттам нататък всичко се разви по сценария, по който аз ви казах в началото. ГЕРБ направиха своето предложение за председател на районната избирателна комисия, което беше единствено. Аз направих уточнение, че ние не правим предложение, първо защото ние въобще отричаме легитимността на този състав на районната избирателна комисия. И това ще бъде сега и моето поведение. Тук горе след 15 минути трябва да се кача и да подпиша протокол от днешната среща. Аз категорично заявявам на медиите, че ще го подпиша този протокол от уважение към институциите, но ще го подпиша с особено мнение, т.е. при това положение ще се опитам да го обезсиля и ще приложа тези аргументи, които бяха приети за сведения от комисията, но не бяха уважени при последвалите събития. Оттам нататък всичко тръгна по предварително начертан сценарий. По отношение на заместник-председателското място нямаше никакъв дебат, единственото предложение беше от страна на НДСВ. Интересното беше, когато се направи предложение за секретар. Оттам вече стана ясна и предварителната договорка, тъй като предложението, което беше направено от Атака, беше подкрепено от колегата от ГЕРБ. Има едно предложение за секретарско място и от БСП и едно предложение за секретарско място от Движение за права и свободи. Опитах се да обясня, че при така теклите си обстоятелства, при това силово налагане на състави на районни избирателни комисии, след като явно и безспорно това нещо ще бъде прието, ако разбира се нашата жалба не бъде уважена от Върховния административен съд, най-логичното и най-справедливото би било секретарското място да бъде дадено на най-голямата опозиционна партия, в случая Българската социалистическа партия. Какво решение ще вземат управляващите от ГЕРБ и в частност областния управител, тъй като след като явно ние днес не постигнахме съгласие и аз ще го подпиша с особено мнение този протокол, в неговите ръце ще бъде
взимането на това решение. Предстои да видим, но аз използвам случая да го призова чрез медиите, понеже той днес отсъстваше, наистина да бъде взето едно. Ако стигне до такова решение и ако аз съм убеден, че вас ще приеме нашите аргументи, но ако не ги приеме и ако се стигне до този състав фактически на районните избирателни комисии, то смятам, че секретарското място наистина трябва да бъде дадено на БСП. Ако пренебрегнат това наше искане и както в случая парадоксално ще бъде, че Атака с един член в РИК ще имат секретарско място, то това вече ми навява на други мисли, какви ще бъдат резултатите от този референдум, тълкованията в съответната районна избирателна комисия.